пресконференцията, която даваме с председателя на Общинския съвет. Тя е във връзка с едно предложение, което Общината е входирала до Общинския съвет, във връзка с даване на съгласие за стартиране на процедура по оценка на въздействието върху околната среда и изключване на терените от обхвата на комплексно разрешително номер 515 от 2015 година за експлоатация на обект Регионален център за управление на отпадъците Стара Загора, във връзка с намерение за изграждане на нова инсталация за третиране и оползотворяване на битовите отпадъци в община Стара Загора. Знаете, че преди няколко месеца постъпи такова инвестиционно намерение в общината, което ние разгледахме и сме длъжни да реагираме по него. Запознахме тогава Общинския съвет, запознахме хората в Стара Загора на обществено обсъждане, което беше проведено. На това обществено обсъждане се изказаха различни мнения, имаше много въпроси, на които една част е отговорено, на друга съответно не можаха да се дадат еднозначни отговори. Нито аз, нито председателя на Общинския съвет към този момент може да каже тази технология, която се предлага, дали е читава, дали е достатъчно съобразена с екологичните стандарти и съответно дали реално може да върши работа на община Стара Загора по отношение на целта, която е поставена. А каква е целта? Към момента клетката, която знаете, че е на регионалното съоръжение за управление на отпадъците, е запълнена на 75%. И тя през следващите няколко години ще се запълни на 100%. Съответно, общината ще трябва да мисли със собствени средства дали да инвестира в нова клетка и да разширява, което означава да натовари гражданите с по-високи такси в бъдеще, за да може да депонира отпадъците, или да търси трайно решение. Затова ние сме се ориентирали към това да намерим трайно решение на въпроса и да се оползотворяват отпадъците така, че да не отиват на депо. Да има по-малко отпадък за депониране. Това е целта на всичко, което се прави към момента. Това, което е внесено като предложение към момента в Общинския съвет, по никакъв начин не ангажира общината или не стартира изграждането на такава инсталация. Това, което е предложено към момента, вие знаете, е във връзка с решението на Регионалното сдружение за управление на отпадъците Стара Загора, с което се дава съгласие кмета да стартира процедури за оценка на това предложение, и другото е самите терени, за които се предлага да бъде изградена инсталацията, да бъдат изключени от обхвата на комплексното разрешително. Това е което се предлага в момента. Виждате, че така гражданите по някакъв начин реагираха срещу това предложение, което влезе в Общинския съвет. Техните притеснения са по отношение на самата технология, доколко тя е така свързана с екологичните стандарти, отговаря на тях и съответно доколко ще бъде съобразена с чистия въздух, чистите почви, води и така нататък. Нашето желание и намерение е абсолютно същото като това на гражданите. Да бъдем подсигурени на 100%, че проблем за екологията в града няма. Затова, за да няма спекулации по темата, това предложение няма да го разглеждаме на сесията в четвъртък, за да не се спекулира с това, че ние даваме зелена светлина на нещо, което би могло да замърсява територията на Стара Загора. А това, което ще направим е, на първо място ще изпратим писмо до Министерство на околната среда и водите, с което да ги уведомим, че такова предложение за изграждане на инсталация е входирано в община Стара Загора, с което ще потърсим среща и евентуално становище от тяхна страна, доколко тази технология, която се предлага, е технология, която може да гарантира безопасността, екологията и здравето на хората. Това е от една страна. Разбира се, експертите в общината и всички, които се занимават с темата, казват, че такава една оценка може да бъде направена едва когато се стартира самата оценка на въздействието върху околната среда. Така че, ако това ни посъветват и от Министерството да изпратим за
оценка на въздействието върху околната среда всички тези документи и да стартира самата процедура, съответно с експерти, които да се произнесат, ние ще направим това. Така че искаме да има пълен, прозрачен диалог и с хората, и с Министерството, и с институциите като РИОСВ, за да можем да направим нещо напълно прозрачно, в което хората да имат гаранции, че това, което се прави, е съобразено с екологията в община Стара Загора. Затова с председателя на Общинския съвет нямаме никакви различия по отношение на това, че интереса на гражданите трябва да бъде на първо място. Информацията, съответно гаранциите за тях, трябва да бъдат достатъчно ясни, твърди и ние не можем да се да кажем, ами това са процедурите и да се скрием просто от темата. Затова ще проведем срещи с Министерство на околната среда водите, ще изпратим писмо с становище до тях да поискаме как да процедираме от тук нататък, така че да бъде всичко изрядно и съответно да има пълна прозрачност. И едва след като проведем този диалог, тогава ще входираме всички останали документи по същество в РИОСВ, каквато е процедурата, защото там вече трябва да се направи тази оценка за въздействието върху околната среда. И ако тази оценка, която тръгне да се прави, тогава ще има вече обществено обсъждане, ще има независими експерти, които трябва да се произнесат, ще има забележки евентуално от тяхна страна, ще бъде представен самия технически проект, който трябва да се направи. Ако те кажат, че тази технология не е добра, не работи, замърсява, има риск за хората, тогава ние няма да правим нищо от това инвестиционно намерение. Затова искаме да се случва всичко прозрачно, през вас, медиите, пред гражданите и да няма и капка съмнение по отношение на това, което се прави. Пак казвам, нашата задача не е да се направи нещо на всяка цена, а да се направи по правилния начин и така, че да има абсолютни гаранции за екологията в община Стара Загора. Ако ги нямаме тези гаранции, няма да правим нищо в тази посока и ще търсим други варианти в бъдеще да отговаряме на критериите и това, което закона иска от нас като управление на отпадъците. Затова искахме да направим тази среща с вас, медиите, да стигне това до хората, да бъдат спокойни, че нищо няма да се направи в ущърб на общината или зад гърба на хората. Ще дам думата на госпожа Динева, ако иска да каже нещо. Експертите в общината и всички казват, процедурата се прави така. Документите се събират в общината, изпращат се в РИОСВ, оттам после се дава оценка, нали, на това предложение, но в името на прозрачността, в името на това хората да са спокойни, ние ще проведем разговори във всички посоки, които са необходими, за да се случи това. Важно е да се каже, че с кмета господин Тодоров сме абсолютно единодушни в позицията си по тази тема. За нас и като общински съвет най-важно, освен ефективността на всички решения, които вземаме, и те да бъдат добре приети от гражданите на Стара Загора, да няма напрежение в обществото и хората да са спокойни. Ние не искаме да правим нещо против хората или на всяка цена. Целта е в момента да се реши един проблем, който общината има и ще продължи да има в следващите години, ако сега не се вземат мерки. Защото тези неща се подготвят. Вижте сроковете какви са дадени вътре в самото предложение. Така, срока за изграждане на първи етап е 2 години считано от датата на издаване на разрешение за строеж. За да има разрешение за строеж, трябва да е минала процедура по ОВОС, което е години, знаете. Така че, ако сега не се тръгне да се решава този въпрос, след няколко години, когато най-вероятно аз няма да съм тук, вие медиите ще се съберете при следващия кмет и ще питате какво направи бившия кмет, за да може тази ситуация, която има в момента, да не се случва. Затова искам да разберете, че нашата цел не е да правим нещо против хората, нашата цел е да намерим заедно решение. Ако това е решението, нека заедно да тръгнем да го преценяме дали е добро или не. Ако има друго решение и МОСВ, затова искам среща с експертите в Министерството, защото те може да кажат, окей, в следващия програмен период, примерно, може да има пари за изграждане на инсталация, която е по-добра, която, примерно, може да бъде общинска или така нататък.
Трябва да разгледаме всички опции. Това е целта на това, което ще поискаме като диалог в момента. За да е ясно, че всичко е направено прозрачно и ако има други опции, те са изчерпани. Нали? Да не остават впечатление с хората, че това е единственото, по което работим. Така че... И още нещо само в допълнение. Ние отчитаме, че може би това, че в самото предложение има две точки. Едната е за да бъде възложена оценка, а другото за изключване от комплексното разрешително. Може би така това вкара някакво напрежение и прозвуча на хората все едно, че е предрешен въпроса, а не е така. Гарантираме ви, че не е така. Другото, което искам да кажа, от години аз като кмет алармирам, че следващия основен проблем на общините ще бъде проблема с отпадъците. Държавата смятам, че трябва да влезе да има много по-активна политика, а не да казва на всички общини спасявайте се, защото това ще дойде утре на нашата врата. Да, София си строят завод, само че това е само София. Всички други общини какво ще правят в следващите 10 години? Нали, затова искаме този диалог, затова искаме да... Нас не ни интересува в конкретика сега това инвестиционно намерение само. Нас не интересува как да решим проблема. И ако от министъра примерно има различно становище, аз ще го попитам, добре, дайте предложение, заложете пари, нека държавата да отпусне примерно 1 милиард за всички общини да кандидатстват, да си изградят съоръжения, да бъдат общински. Какъв е проблема? Аз съм съгласен и на това, това е най-добрият вариант. Ако ние получим финансиране за общинско съоръжение, кой няма да се съгласи тогава? Но в случая, когато една такава инвестиция е 15, 20, 30 милиона, мене не може да каже никой как общината сама да се справи, откъде да вземе тези пари. Така че това е диалог, който ние трябва да проведем с Министерството следващите няколко седмици и смятам, че с председателя на Общинския съвет в момента вземаме правилно решение да не се гледа това предложение, за да можем заедно, ще искам и Общинския съвет да присъства на тези срещи, за да може заедно да преценим кое е най-доброто в случая. И да не се прави нищо на тъмно. Когато хората считат, че нещо се прави на тъмно, това е много неприятно като цяло за хората, които вземат решение. Защото ние хем се опитваме да решим един проблем, който е за гражданите и да направим нещо, което следващите години да така да не се налага да се вдига такса смет, да не се налага да правим инвестиции за сметка на бюджета на общината и в същото време пък някой те обвинява в нещо, в което дори не можеш да го сънуваш, че се е случило. Така че, особено във връзка с някои публикации, просто като ги четах и аз не можех да, както се казва, не можем да се познаем от това. Така че, за това... няма да е справедливо, ако вземем едно такова решение, което да ни постави в такава ситуация. Ще се отпуска ли финансиране, за да се реши един държавен проблем, защото той не е само на Стара Загора, той е на всички общини. Ако се отпускат пари, тогава ние да си кандидатстваме, да си изградим нашето съоръжение. Това е най-доброто за общината по принцип. Ако няма да се отпуска и всеки трябва да се спасява сам, тогава идваме на пресконференция и ви казваме, държавата абдикира от този проблем, няма да има пари за това, трябва всички да се спасяваме поединично, затова ще търсим инвеститори отвън, които да го правят. Това е. То няма друга тема. Така че за мен беше най-добре, ако държавата беше намерила цялостно решение на всички, за всички общини да се изградят, където има регионални съоръжения, такива инсталации за третиране на отпадъците, но виждате, че това не се прави. Те чакат общината да решава този проблем. С какво? С ниските бюджети, които имаме. Откъде да ги вземем тези пари ние? Да натоварим хората с нови данъци? Как? Откъде да го направим? Това са тежки проблеми. Вижте, в Италия държавата си изнася отпадъците дори. И държавата дотира всеки тон, изнесен от тяхната територия. В България какво се прави, освен санкции към общините, ако не отговаряш на условията? Нищо като инвестиция, това е. Така че без инвестиции в този сектор няма да стане. Това трябва да разберем. Сектора на отпадъци към момента е сектор, от който е прехвърлен на общините да се оправят изцяло сами,